банка, че стата да изпълните на директор? Не, ще бута с количка с кифлички. Мислиш ли, че имам качествата да бута количка с кифлички? Гигант Корп. Бъдите, Гигант Корп. Днес бутам количка с кифлички. Но някой ден, като нищо, ще бъде ъгловия кабинет. Ла-ра-ра-ти-ра, ти-ба-ду-ба-ду-ба. Да ви предложа една кифличка? Не. Айде, имам кексче с бананов пълнеш и маличко канела. Не толкова канела, че да стане неприятно, а само колкото да се усети. Казах не.